Ваканция, отпуска или просто почивка някъде далеч. Само асоциацията на тези думи вече идва и хубавото настроение, но тайната за добре изкарана почивка се крие в нейното планиране. Тук идват и няколко съвета в организирането на пътуването. Първо, планирайте рано своето пътуване. Голям процент от хората твърдят, че добрата почивка е планирана повече от месец. Второ, разгледайте карта на дестинацията, за която ще пътувате. Запознайте се с мястото и интересни обекти за посещение. Докъде и с какво ще се придвижвате? Тръгнете рано за вашето пътуване. Винаги може да попаднете в задръстване и да закъснеете. Да хванете автобуса, влака или самолета в последния момент е наистина стресиращо. Не си поставяйте за задача да посетите много обекти. Наслаждавайте се и си почивайте. Въпреки не толкова високите температури, характерни за летните месеци и честите проливни дъждове, все пак правим планове за почивка през отпуската. Едни от най-предпочитаните дестинации, отбрачани за почивка, се оказват Турция и Гърция. Главно с автобус, всеки петък примерно избират тръгването от Враца, там е 7 нощувки, all inclusive, почти всички резервации са на ранно записване, защото имаше намаление до 30-40%. И определено Турция се завърна на пазара и то цените започнаха и лека да се покачват. Има и много голям интерес сега за септември, дори за октомври да ходят на почивка. Най-ранните резервации за почивка през лято 2018 са започнали още през ноември миналата година, а това предполага и големи отстъпки в цените. С намаление 30% спокойно могат да отидат в 4-5 звезден хотел на около 500 лева на човек с автобус. Да, говорим 10 дена с 7 нощувки, всичко е all inclusive, чадъри, шезлонги на плажа, нещо, което на нашето море, дори с ранни записвания, малко по-висока е цената. Около 1700 лева излиза една 10-дневна почивка за 4-членно семейство на база all inclusive. Началото на декември започват самолетните почивки, те са с по 100 лева отстъпка, нали, ако се резервира до края на годината. Бюджетът на врачани за лятната почивка е средно между 1500 и 2000 лева. А що се отнася до плажуване на българското Черноморие, изборът е предимно за южното. Определено южното Черноморие, защото е по-топло, разбира се, и там предпочитат Созопол, Приморско. Даже малко и на Северното Поморие обичат повече врачани, има повече. Все повече се предпочитат хотели, в които се предлагат храни и напитки по няколко пъти на ден или така наречената услуга All Inclusive. Първоначално искат да не е All Inclusive, но като се направи равносметката, по-добрият вариант е да е All Inclusive, все пак има включена храна, иначе цените там на място излизат доста по-високи. Все повече търсят да е All Inclusive, да е на плажа и да е всичко в затворен комплекс. Почивахте ли това лято? Ако не сте, ще го направите ли? Ами все още не съм, но обмислям. Така че... Къде възнамерявате да почивате? Ами наше Черноморие, може би Поморие, Несебър. Колко сте си задалили така горе-долу като бюджет за една такава почивка? Около 600-700 лева за около 5-6 дена. Живеете в чужбина? Да, в чужбина. Къде? В Финландия. По-лесно е, може би, от там да си правим резервация за България. Ще ходиме. Къде? На море. На българското, да. Колко така заделихте за вашата почивка? Еми около 1000 лева. Не забравяйте да съхраните спомен от почивката си със снимки. Не е задължително да ги публикувате, а когато се приберете, ги разгледайте. Ще нахлуят приятни спомени от преживяното. И накрая, но не на последно място, уведомете шефа си, че няма да е възможна връзка с вас. Заражете служебния телефон и се отдайте на истински релакс. For you, I know you like me this moment.